Здравейте, вие сте с каналът на CarVenturer. Днескашният епизод ще бъде малко по-различен от останалите. Той ще бъде свързан с шеранджийски разкази. Това ще бъде името за нашите подкаст серии, които ще качваме в този канал. Днескашният гост ще бъде един много интересен човек. Неговото име е Петко Петков. Той е известен в аудиторията си с неговият YouTube канал, в който има хиляди последователи и предимно практикува улов на диви шарани. Изцяло е фокусиран върху уловът на диви шарани. Той сам приготвя своята си стръв и ще ми бъде много интересно да му задам няколко въпроса и да коментираме темата улов на шаран. Надявам се нашият разговор да ви хареса. Може да намерите неговият канал в описанието и така, останете с нас, за да разберете повече за методите и тактиките на Петко и как той успява да хване тези големи шарани на диво. Първият подкаст от моя канал. Нашия гост Петко. Петко, както може да видите канала тук, е много известен с риболов на шаран на диво. И като цяло, аз от клиповете, защото всеки един твой клип съм гледал, както се вижда тук, съм изгледал почти всичко, да не кажа. Ти наблягаш предимно на риболовът на шаран и така от това, което аз забелязвам от клиповете, мисля, че ти предимно от Бургас ли беше? Там... Да, от Бургас съм аз, да. Благодаря първо за поканата, много се радвам, че имам възможността и честа да присъствам за пръв път на подкаста за мен. Така че интересно ми е. И за мен е също, между другото, така че и двамата това не е за първи път. Да, и Петко е много така зарибен шаранджия и предимно набляга на риболовът на шаран на диви водоеми, като предполагам предимно наблягаш и на тези водоеми, които са покрай Бургас, а и на някои други. Няма да бъдем... Да, конкретно няма да казваме някакви дестинации, но така повече наблягаш на такива методи и тактики на диво ловящите шаранджии. Аз като практикуващ и двата вида, хода и на частно, хода на диво, мога да кажа, че дивият риболов няма абсолютно нищо общо с частният. Поне за мен е много така, някакси тръпката е по-истинска, отколкото на това да седиш на самия частен водоем и да знаеш, че можеш да хванеш така голямо количество риба, въпреки че някой път и това не се случва ден, но това са други въпроси. Така, ако искаш, може да обясниш малко за себе си, как се зариби с това, така малко повече да ни кажеш. Да, с удоволствие, благодаря за тази възможност. Петко Петков се казвам, 47 години от Бургас, както стана ясно. По професия съм химик, занимавам се с научна работа в областта на токсикологията и ензиматичната химия. Но предполагам, че причината да съм в този канал е това звучи много сложно. Така че, да, направо ще премина на там. Всъщност, връзката ми с риболова започна пак покрай работата. Това са годините 2006-2007 някъде, където започнах работа на това място, където работя в момента. При нас химиците, като адвокатите, има си адвокат по съдебни дела, по имотно право, там всякакви си има. Един не може да върши работа на другия, така и при нас химиците имаме много подразделения. Така че аз бях завършил един вид химия синтетична и трябваше, започнах работа всъщност в място, където се занимаваме с повече теоретична химия и от такъв тип изследвания. И трябваше да наваксвам. Имаше много неща, които трябваше да наваксвам в началото на кариерата си и бях взел решение да си изпринтвам там, да си изкарвам някаква статия, една или две, всяка седмица и през уикенда да чета, да се подготвям. Да. Но през този период дъщеря ми беше на една година ангажименти вкъщи, малко трудно беше и на практика се върнах към старите си детски още спомени с риболова и започнах да използвам възможността да ходя за риба и да си чета нещо. И така и стана. Отивах, хвърлях си валиците, както обичайно за риболов на шаран, сядах си някъде и почвах да си чета там тихо кротко. Така минаваше деня, така хем си упражнявах английския, хем професията, хем хобито ми.
И между другото си мисля, че точно това беше по някакъв начин връзката ми с шаранджийския риболов конкретно, защото не мога да си представя да го правя по време на спининг риболов това нещо. Примерно. Няма как, да. Нещо против, нали? Но просто така се случва от само себе си. И между другото, това също може би е интересно, че може би всеки в този канал в момента се някога е ходил поне един път в Созопол. По пътя от магистралата Бургас-Созопол, като тръгнете, има един замък в село Равадиново. Равадиново, да. Бил съм там, да. Дясно. Точно по това време го строяха този замък и аз като така любопитен, като толкова правят, нали, там, видях, че има езерци. Едно малко езерци. Човека, собственика си беше пуснал няколко шарана, няколко сома. Негово си нито рибари, нито никой не ходи, нали? Просто е така да си прави удоволствие. Човека си го беше направил. Да. И аз бях говорил с него. Той, между другото, тогава строеше заедно с работниците си, нали? По цял ден работиха хората. И му викам, извинявай, ще преча ли тук, нали, това езерци да фърля за шаран, такова. Пък имаше пейчици там, можех да седна да си чета. Идеално беше. Да. И той човек рискува един път с мен. И видя, че кротък съм, нямам кой знае какво да правя. Търси тихо, кротко, на никой не преча. Изглежда, че се допаднахме, нали, защото след време си спомняме, че ме канеше и да обядвам с него и с работниците. Та в този период знаех от него колко точно риби е пуснал, какви риби е пуснал и въобще имах подробности. Това е изкопано такова, в смисъл 3 метра дълбоко навсякъде, без никакъв релеф. Да. И честно казано, не са ми спомените да съм фанал много риби. Тогава на практика за пръв път така започнах да усещам, че това, че има риби, не означава, че задължително ще ги хващаме. Да? Което в следствие в дивия риболов се оказа един от основните принципи на практика, че може и да има риби и ти просто да не ги хващаш. Да. И така се зариби и така започна от тогава с... Така взех решение да упражнявам по този начин всяка седмица, да напредвам по този начин в работата си и ми стана навик. Стана навик и дори до такава степен, че в един момент вече, нали, като напреднах с няколко години нататък, стана ясно, в работата им предвид, стана ясно, че нали, новостите в областта мога да ги обхващам в рамките на работната седмица. Не беше нужно през уикенда да го правя. Тогава пък почнах да чета книги, почнах да си планирам, нали, задачите през седмицата и в един момент събота и неделя се зачертаваха от списъка, аз съм за риба. Вече всички знаеха, нали, покрай мен, че ако има нещо, седмицата да ме търсят уикенда. И така си го следвам до ден днешен. Даже сега преди малко се върнах от риболов, още ръцете ми са студени. Така че правя си го по принцип и така се остана. Всъщност, така продължих да ходя на това езерци, докато накрая не сгазах лука, ама буквално. Нали. Тогава човека беше посадил нещо, беше студено време, някакви луковици там и аз видях михури, да излизат от водата и викам, не мога да не разбера, трябва да видя какво става. Отидах, нагазах там едни цветя и той така човека реагира, нали, общо взето и има изгони с две думи, повече не съм ходил. Оттам смених няколко други язовирчета и в един момент попаднах на едни баластиери, почнах да ходя покрай река Тунджа, но там вече знаех какво да очаквам. Там знаеха, че рибите ги има, бях виждал снимки, бях виждал да скачат, обаче просто ни удраха, не можех да ги фана. Това направо ме подлодяваше и ме караше всяка седмица да пробвам нещо ново, достигал съм до такива степени на отчаяние, че съм се връщал към качамака, нали, старите подходи вече, само и само да намеря нещо, което да хвана тия риби. И така, между другото, изкарах от 2015 до 2019. Всяка седмица там. Всяка седмица Божия там. И се запознах, между другото, така и с местни хора. В интерес на истината с много посредствен успех преминаха тия 4 години. Имам спомен за един изкаран шаран и около 2-3, които са ми скъсали, съм ги изпускал. И толкова за всичкото това време. Най-интересното е, че тези успехи, ако мога ги нарека успехи, се случваха вече към края, преди да спра да посещавам, нали, тия места.
И там се запознах с едни хора, които един ден ме питаха, добре, как го накара този шаран да ти удари, ние древим тук, нали, толкова години и така. И си спомням, че тогава му казах следното нещо, понеже още се шегуват с мен, нали, на тая тема. Му казах така, в началото беше от отчаяние, последствие се превърна в стратегия. Сега ще го обясня, нали, хората, защото те не знаят, нали, какво имам предвид. Значи, сменях непрекъснато всяка седмица нещо. Отивам в петък, зареждам понеделник, това в събота сутринта сменям стратегията, не сработва, сутрин, вечер въртя работи, нищо не става. Ма това са години вече, направо пошторявам. А пък виждам рибите как скачат, виждам нали, колеги, хора, които идват, са ми показват ме снимки, нали, вишки, шарани. Бре, сякаш няма риба. И в един момент се спомням, че достигнах до етап, мисля, че беше октомври месец, достигнах до етап, в който си казвам, край вече нанасям, поне съм на хубаво място, ще се наспа, нищо няма да пипам, не ме интересува. Готино пивичко, нали, наспивам се, утре се събирам багажите и тръгвам. И приключвам да барам каквото и да било и на следващата сутрин в 10:30 зверски рън. Изпуснах го, нали, тогава, но тия хора, нали, дето сега сме много близки приятели, дойдоха и точно викаха, добре, как стана това нещо? Викам, човек, просто спрях да правя каквато и да е активност и резултатите идваха. Оттам нататък вече следващите пъти, като съм ходил, отивам, залагам в петък вечерта това, което съм решил да правя и не барам до неделя нищо. Абсолютно нищо не барам до неделя. Докато в един момент рибата просто на втория ден, някой път на третия ден взема и разбрах, че всъщност колкото сме по-малко активни на дивито, толкова по-големи са успехите. Но истината е, че аз вече през това време знаех на кои места мога да си позволя лукса да сложа и да забравя, нали? Защото ако си на неподходящо място и една седмица да чакаш, няма да те вземе. Да. Другото, може би тук е подходящ момент да споделя и друго, което със същите тия хора си приказвахме скоро. Влизам с лодката, търся място, къде да се поставя, нали, вариците, разполагам и гледам две абсолютно еднотипни места. И двете са между треви, нали, като цяло дупки такива, на 1,5 метра разстояние. Пускам на едната, пускам на другата, защото нямам представа, нали, къде ще ми удари. По едно време удар каракуда там на следващия ден. Отивам да се зареждам варицата, да я слагам на същото място и виждам, че петното, където ми ударило каракудата, няма грам царевица, а пък на другото дета на 1,5 метра от него всичко се стои, няма едно зранце взето. Да. Зареждам, повтарям процедурата, бум, шаран към 7 кг на същото място, влизам да слагам варицата, същата история. Значи, казвам си това, гледай на 1,5 метра разстояние, абсолютно еднотипни места, на едното взема, на другото зранце не мърда. И тогава така винаги ми става забавно, нали, като видя, нали, някой рибар от брега, който с фърля от ръка, нали, си представям. Че на едно и също място. Да. Те много ви... да цели място, което не може. Невъзможно. Но шансовете са много, много по-малки. И между другото, в един момент вече почнах да губя интерес, нали, там към 2019 година към тия места, защото как да кажа, то по-скоро оползотворява, как да го кажа, някакси загуба на възможност, която мога да използвам за нещо друго. Нали. И почнах тогава, превключих на големите язовири, където риболова е значително, нали, по-лесен. Обаче миналата година имах път към Северна България и реших да си взема едно кафе, така да изляза от магистралата и просто да отида заради спомените, да си изпия кафето там, да прекарам известно време на една от тия баластирия. И познай, още заставам на брега и виждам шаран мъртъв, нали? Избутан там. Мъртъв, да. Не мога да преценя, нали, сега какво му се е случило и там така нататък. Нито пък колко килограма е, но при всички случаи беше над 1 метър дълга тая риба. И си давам сметка, смисъл това, което си помислих тогава, беше, че тая риба реално е била там, жива и здрава, докато аз, нали, съм правил всичко възможно да хвана. Така че рибите много често са си там, не просто
искат много търпение и много предварителна работа. Много предварителна работа. Да, то особеното нещо, особено сега, нали, така като ми говориш за баластриерите, ние защото аз принципно живея в София, обаче родното ми място, то е покрай, нали, Пазарджик, Пловдив там. Има сега отскоро, нали, посещаваме една баластриера, която е от няколко години. И това за мен е един от най-трудните риболови, които съм правил някога. Защото Абсолютно. дълбочината, поне аз, когато съм замервал, е над 10 метра. Сонарът, нали, който ми показва там, показва, че дъното няма толкова гадно дъно, което съм виждал. В смисъл, толкова мътно го дава и сигурно има над 2-3 метра тиня. И на такива места даже избягвам да ловя и повечето пъти рибите ми показва някъде в средните пластове на водата. И най-вече наблягам на случайно намерени тераси, които са... Нали, аз защото от доста време го знам, той няма и 10 на минути от града, но не съм имал възможността да влезна, примерно, с сонара и да го гледам целия. И затова само от хора, които, нали, са ловили там от някакви митове и легенди, нали, как е било преди 40 години, как е изглеждало. И в действителност, наистина, примерно, нали, много пъти ми се е случило, като ловил особено на държавен водоем, минава някакъв там човек, който я от селото, я някъде близко е живял. И споменава се за тия митове за огромните шарани, които има в язовира, по 20 кила, по 30 кила, такива, които са били виждали, нали, преди време. Действително в тази баластриера, която аз знам лично за шаран, 24 кг, в който е бил хванат, но след това е бил продаден на един от частните водоеми, за жалост. И да, и също така за амури над 20 кг, които са били хващани, но нали, са пускани от хората. Така за добра участ, нали, отскоро съм части от тази ловно-рибарска дружинка, която там вече го поддържа, така че мисля, че няма да има повече такива случаи. Но мисълта ми беше, че тия баластриери, които са много сложни за ловене, защото поне аз така както си го представям и хората, които са казвали, преди са влизали големи машини, кораби или не знам си какво за добив на пясък или на мрамор, поне така мисля, че за мрамор беше. И пътят, който те са минавали по земята, са направили огромни дупки. Обаче тези дупки отстрани има мини малки тераски, които са на 4-5 метра, на които самото дъно е много, много кораво и е много добро място за шарана да обикаля. И повечето места на рибите, които излизат, са на точно тия места. За миналата година беше хванат за целият период само една риба, 10 или 11 кг. Нали, аз, защото се познаваме там с хората, говорим си кой какво е хванал. И това е наистина много, от една страна, впечатляващо, защото много риби има там. Аз лично съм и снимки съм виждал и те се и виждат, смисъл, защото то е като стената, която е на самият язовир. Ти просто като се разхождаш, то се пада на 10 метра, защото тя е доста висока, ти буквално някой път можеш да видиш самите мори как въртат отгоре. Да. И може би това е една от причините, които повечето хора, когато говорят за риболов на диво, много често казва, че по язовирите нашите, които ходим, няма риби или повечето риби нали, се браконьерстват и затова не отделят такова време да ходят на нашите държавни язовири. А то според мен не е така, просто си има много особени методи и тактики, за да се хване такава дива риба, защото се различава метода на частен язовир. Не толкова в самите монтажи, но според мен ключовото тук е презентацията на храната и самата стръв. Нали, ти като човек, който повече време практикуваш от мен див риболов, може да споделиш повече за това, дали има разлика, примерно, от частен язовир, как подхождаш и как подхождаш в такъв, когато ловиш на някакъв див. Да, действително, наистина рибите са много. Аз гарантирам, че навсякъде, където ходите около вас, нали, по дупки, навсякъде има много шарани, но с времето съм установил, че ключа към тия места е предварителната подготовка. Аз, нали, ако има нещо, за което до някъде съжалявам, нали,
във връзка с създаването на канала е, че вече все по-трудно почва да ми става предварителното разработване на местата, но като цяло на диво 95% от усилията от риболова става преди риболов. Да. Не прекарвам цял ден, нали, с сонара да търся място, след което почва да подхранвам първо по малко, после повече, после още повече. На самия риболов една шепа за хранка, монтажа и не пипам нищо повече. Това е, аз не виждам въобще нищо общо с риболова по частни язовири. Даже да ти кажа съвсем откровенно, тук зимно време като дойде, ходим се от време на време. Казвам си сега, що не отида някъде, нали, частно, ще има някакъв риболов, деца вика, ще се начеша крастата. Обаче едно гласче вътре в мен казва, човек, ко ще търсиш там? Ти не отиваш. Той риби да фащаш, нали, ти не отиваш за там, ти отиваш за процеса до фащането на риби. А той е изключително интересен. Той е изключително интересен. Това да намериш мястото, да предизвикаш първия удар, независимо дали ще го изкараш или не. Оттам да започнеш да подхранваш, нали, малко по малко. Всичко това е безумно интересно, нали, но с развитието, нали, на популярността на канала, нали, почвам все по-трудно да заемам местата, нали, на които риболувам. И то е нормално, нали, не мога виня никой за тая работа. Свободно е, всеки си ходи, но тая предварителна работа започна да изоставям вече, нали, поради тая причина, защото това са седмици работа, нали, предварително. Да. Така че това е ключа. Просто много, много предварителна такава една работа зад кадър, деца вика, нещо, което аз, например, в първите ми няколко клипа, които съм пускал, нали, в канала, там рядко имам излети под 4-5 шарана. Някой път дори спомням се за един клип, не му знам името, но се спомням, че бях фанал около 20 риби за 3 или 4 дена, от които показах само 4, защото се притеснявах, че, нали, хората ще си помислят, че съм пуснал клипа да се хваля, нали, какъв шаранджия съм. И си казах, стига, пусни 3-4, нали, все пак, нали, за риба сме. Другото не ги дразни хората. Обаче много работихме тогава, нали, с Ванката, нали, с твоя Даш, с него много си пасваме в това отношение. Единия ден ходи той, другия път аз храним, работим по брега, по това 4 години някъде горе-долу ловим, разработваме и ловим дадено място. След като почнах канала, вече почнаха да се заемат местата и аз и на него му се извиних, нали, ако имам грях в това отношение към тебе, това е, че просто развалих тая работа, която вършихме преди риболов. Иначе, да, слушам. Да, точно щях да кажа, че малко в тази ситуация с каналите, които са в шеранджийските канали, особено ако наблягаш повече на риболов на диво, малко особеното тук е, че ти практикуваш този риболов на диво, но, нали, ти след това, като запишеш твоя излет, дори да си хванал хубава риба, ти се чудиш дали да качиш, да покажеш на хората наистина това, каквото си хванал. Защото, нали, за тебе това е като това се едно е цената на това, на труда ти, което си правил, нали, толкова време се подготвил за даден язовир. Обаче пък от друга страна, дали да го пуснеш в интернет и в социалните мрежи, защото всякакви хора има, нали, някои хора наистина ще се накефат, ще те направят евел за това, но има други, които ще познаят мястото и след това има предвид, че няма да може да си хванеш това място в продължение на месеци. Поне лично аз такъв опит имам и на местата, които ходя, особено там по край родният ми град, просто ако, нали, в бъдеще, защото в бъдеще ще имам доста така записани клипове по край водите, нали, на такива язовири, ако имам късмета да хвана някоя голяма риба, наистина много се чуя дали въобще да се направи някакъв клип или някакво видео, защото хората си говорят и се знае това и ще е малко така опасно. Трудно е, да. Това е цената, която плащаме. Няма как, нали? Той за всеки, който се занимава с развитието на такъв канал, нали, ти самия виждаш, винаги има цена, която плащаш за мотивацията, която те движи, нали, за създаването, така че това е цената в нашия конкретен случай. Но пък, между другото, тя отваря други врати, нали.
то една врата, като се затвори, друга се отваря, някой път не знаеш. Сега, например, пък покрай канала се появяват хора, които са с така мислени, каквото аз имам за държавните водоеми и ми споделят неща, които никога не биха казали на абсолютно непознат човек, заради това, че ме познават от канала малко или много, имаме вече някаква виртуална връзка с моя начин на риболов и казват сега, примерно на това място, еди си къде. Това пък ми отваря възможности да пътувам повече, да обикалям България на места, на които винаги съм искал да ходя, като Ивайловград, например, не съм имал възможност още да ловя там. Нали. Има много места, които Дунава, река Дунава, например, ми е нещо като малка мечта, нали, да риболувам там, пък просто ми е далечи и как да кажа, трябва повече време, нали, за да се ориентирам в обстановката. Труден риболова на реките, ако трябва да ги класифицирам така, първо бих сложил реките, там е безумно трудно. Имаше една година, в която нямах нито един хванат шаран за цял сезон, бях се фанал на една, буквално спях на всеки ъгъл на река Тунджа. Един приятел беше хванал един 24 кг шаран, тогава си казах, тия риби някъде ще мина, че ги набарам се някъде. Цяла година. И не ми се случи, в крайна сметка. Реките са безумно трудни. На второ място бих сложила точно тия баластири, които вече обсъдихме. И вече по големите недържавни водоеми е най-лесно. Според мен там просто има много риба, по-голяма конкуренция за храна, за по-малко време можеш да постигнеш повече. Опортюнити просто не ми идва на български да го преведа. Да. Друг въпрос ще да те попитам. Добре, ти примерно, ако някакво ново място отидеш, да кажем, Ивайловград никога не си ходил, как би постъпил, какъв ще ти бъде подхода, за да ловиш там? Предварително ще се свържеш с някой, който е ловил там или местата? Как подхождаш в ситуация, в която за първи път ходиш на някакъв държавен див водоем, река, баластриера? Да, как това е подхождаш? много хубав въпрос. Наистина, ключа към риболов на диво общо взето е в този въпрос. Сега ще кажа как аз подхождам там, където ходя, нали? За Ивайловград. Примерно, в смисъл, може да не е Ивайловград. Водоем. Сега, на първо място гледам да се свържа с някой местен човек, който да ми се довери, да ми обясни горе-долу къде се намирам, какво има пред мен покрай какви интересни обекти има. Нали, аз ще говоря с конкретни примери, защото ще е по-ясно. Например, на голем язовир, на който ходя там 12-13 км язовир огромен. На този моя приятел Ванката, който споменах, баща му е израснал там, имали са ниви. Да. И човек идва и казва, вижте сега, там някъде, може би на около 300-400 метра, нали, в посока на това, на това, имаше една помпена станция. И ние се фащаме с Ванката. Двамата един ден, аз един ден, той с лодките, всеки с сонара си и почваме да я търсим. Докато ние намерим, няма да мирясаме. И тя се окаже примерно на 480 метра, да кажем, случайни цифри избирам от брега. Оттам нататък, като я намерим вече, маркираме я с GPS по някакъв подходящ начин, оттам нататък вече започваме чак тогава да мислим откъде ще облавяме това място. Тоест не откъде ще ни е най-близо, примерно къде имаме най-малко препятствие. Сега, ако примерно брега, който ми е най-близо е на 200 метра, обаче трябва да мина през две диги, други, които може ми линията. Да ми сплътното през цялото време и да ми скъсат рибите, няма смисъл. По-хубаво да отида на 370 метра на някъде друга, където е директна стрелба, се казва, към мястото. И общо взето много време минава в тая посока, нали? Да мислим в тая посока къде да застанем да облавяме, така че да можем да обхванем мястото, но най-напред го намираме във водата. Смея се, извинявай, просто се сетих за една смешна ситуация. Сега в момента и ще разкажа. Да. Довърши си. Така, намираме, нали, място във водата, казваме, това е, тук ще заложим сега. И почваме да търсим изходи към брега. Тук отиваме, там отиваме и в един момент решихме, тук ще е мястото, нали? И почваме двамата да работим. Сега той е малко с техниката е малко по-напред, нали? Носим машинки, почваме мъкнем всичко това с лодки, нали си представяш, става. Да, и на клиповете ти, твоите с лодките, как теглите направо. Чистим, правим всичко. Да. И се разполагаме бивака и сега ще правим излет там. Нали? Още не очакваме нещо да се случи, защото знаем, че той иска хранене и така нататък. Обаче първи излет.
И стоим двамата с него, така си приказваме сега, какво ще направим развълнуване. Нали? По едно време в дън горите лилейски човек, чувам и детски гласове. Мале. И аз викам, бе, Ванка, ти чуваш ли го това нещо? То да право зловещо. Да, бе, Да. вика, чувам женски гласове. И се споглеждаме двамата, не мога да разберем какво става. И Самодиви. по-добре, 10 минути тия гласове стават все повече и повече и повече. И в един момент пристигат, ние сме били на някаква екопатека. Хората правят излет 60 човека с деца, майка, бащи, родители. И ние си викаме, боже, ние сме в дън горите тук, нали се чувстваме на безкрайно диво място, па се оказахме на някаква екопатека. Децата седнаха по лодките да ядат сандвичи, да фърнат вода, да фърнат Мале. водата. Голям смях. Просто като се сетя ми става забавно. Затова не се сдържах, нали да. Да. Но като цяло разбираш идеята, да, намираме си първо мястото във водата, после търсим мястото на брега, работим колкото трябва по него, почва съхранение. Един, два, три пъти не чакаме почти нищо и чак тогава вече, ако мястото е добро, почва да дава резултати, ако не, почваме да търсим друго място. И така. Това му е интересното, това е пътя на шаранджията. Да отидеш да фащаш риби само, не знам, аз малко не го разбирам. Да, аз съм на същото мислене, че самият риболов на шаран не е толкова, колкото да вадиш самата риба и мисля, доставя ми удоволствие докато я вада, но вече пътят, по който стигаш за да извадиш тази риба е много по-интересен, отколкото да отидеш на някакво място и да ловиш риба сред риба. Въпреки, че много хора имат различни виждания на това. Някои хора... Да, нищо против, нали? Да, Зато сме различни всичките. Да, някои примерно са работили цяла седмица и предпочитат уикенда да идат на място, което има условия, да си платят нали, някаква такса и да ловат риби, да си починат. И отколкото нали, да ходят първа на някакви такива места, да работят, нали, както ти казваш, мястото на брега, да влизат с лодките, защото това е още допълнително време, което те нали, нямат. Да, И затова всеки си има различно виждане на това. И наистина е така. Да, слушам, извинявай. Да, аз точно това щех да кажа, че на мене преди, примерно ми беше, защото аз съм от скоро, нали, някъде около 6-7 години, нали, вече стават все повече време, нали, съм така по-сериозно запален и ходя за риба. Нали, отпреди съм ходил, но не за шаран. Но аз се зарибих точно поради този факт, че ти изкарваш много голямо количество риба и ти доставя много голямо удоволствие самото вадене на рибата. И след това, нали, като я видиш самата риба, като я пуснеш и така, нали, с времето обаче това започва малко или много да ти писва. Поне на мене. В смисъл, писва ми да ловя такива риби, които са масови риби, нали, около така 7-8 до 10 кг на частните водоеми. Нали. Моя рекорд, примерно, не е даже и голям. На частен водоем е 18 кг или 19. 18-900 или нещо такова беше, а на див водоем е не повече от 6 кг. И, нали, аз после имам и още един-два въпроса за тебе точно на тази тематика, после ще ги задам. За мен се губи смисъла от това да ловиш масови риби, от това, че примерно мога хванеш 10 риби по 10 кг на частен язовир, но хванеш ли една риба на държавен и си минал през този път, ти доставя много по-голямо удоволствие, отколкото да я хванеш на държавен. За всеки. Аз уважавам наистина решението на всеки шаранджия, който пуска рибите. Нали? Оттам нататък вече... Да, точно. Това е... Сега, например, съвсем наскоро, даже преди 2-3 дена приказвах с един приятел, който беше на състезания, нали? На частен водоем, който каза на втория ден, вика, нивото на язовира се дигна толкова много, че буквално успяхме в палатката вода до коленете. Обаче не може да мръднеш, такъв е регламента. Да. И си казвам, това също е интересно по свой си начин. Нали? Така че нямам никакви... Нали... Просто всеки го разбира така, както аз гледам какво ме движи, нали, какво ме кара всяка седмица да съм на язовира. Да. Добре, въпрос, нали, имам още един към тебе. Ако искаш да поговорим, нали, не знам дали си окей с това да поговорим за рекорда ти на такъв, на шаран. Мисля, нали, колко ти е най-големият шаран, който си хващал на диво? На диво най-големият е 15,700. 15,700. Кой знае какво, нали? Смисъл, има далеч по-големи рекорди, но как да кажа, това по някакъв начин
ме мотивира да... Казвам се, то предстои, нали? В един момент все ще се случи един ден. За пурата ти, която Ами, пурата ти да те подготвяш за рекорда ти. да, просто се случват, нали, всякакви такива. Сега, например, съвсем скоро имах такъв случай. Отивам на едно място, което си бях така наумил, нали, че ще застана там. Не бях ходил 2-3 години на това място и казах си, ще отида там. Отивам обаче, точно гледам един човек разтварва от един микробус багажа си, очевидно и той беше избрал същото място и към сега няма значение, голяма работа, язовир колкото искаш голям, изместих се на 150 метра от него. И Да. на следващата сутрин човека фана 32 кг мърна това място. То няма 32 кг. Мале. То няма гаранция, че аз щях да хвана рибата, нали, на това място, обаче вътре в мен едно такова, нали, знаеш, много ми Как? Винаги аз... как не можах да отида половин час преди него да го взема това място. Да. Пък то, нито го знам човека където е фърлял, пък може и той да не е знал къде е фърлял и в крайна сметка... Това е голям късмет. Смешни, такива парадоксални истории в изобщо в риболовната си практика. Амури, смисъл, ти предполагам си хващал и доста амури на дивите водоеми, има там Не, колко ти не съм най-големи. хващал много. Аз в интерес на истината хващам много малко амури. Явно, че тактиката ми към риболов на шаран е доста специфична за шаран. Малко амури имам. Най-големия ми амури е 11 кг. И просто не ги хващам по някаква причина. Аз не ги харесвам, ако трябва да съм честен. Ако трябва да съм честен, не ги харесвам толкова, защото в смисъл, доставяме удоволствие да ги вадя, в смисъл, като дойдат до брега, защото наистина дават много голям отпор, обаче вече като ги извадиш, нали, докато махнеш куката, ако трябва, нали, да го третираш как трябва, може да ти... Не знам, аз имам една случка, в която, нали, съм на частен водоем и в смисъл хващам един амур и после слагаме го, нали, в люлката и се опитам да му махна куката. Той като се обърна, куката ми се забива в пръста ми, мина през нокътя и излезна от другата страна. И толкова силно, нали, защото то ти е като рефлекс, се дръпваш и ти се самозасичаш. Толкова силно го дръпнах, че 20 либров повод успях да го скъсам с ръката си така нагоре. Да, толкова беше влезнал навътре. Тъху, че имаше там момчетата до нас, имаха едни клещи, успях да щупа куката и да мога да я извадя, но аз от тогава, от край време не си харесвам тия амури и затова много не обичам да ги лова, точно поради тази причина. Значи, първо, амурите са много са еднакви. За снимка не са интересни. Като направиш, като имаш два и то си едно един и същ. И другото, което е при амурите, много умират. Много лесно умират. Да, те са много. Много ме е страх от това, че ще го убия. Аз заради това толкова не искам да го фащам, защото той се джаска, а пък тикне ли му веднъж кръв край вече, амура заминава. Да. Така е, да, много са кекави. Добре, за друго нещо, което ще я те питам, защото гледам, че това е много нашумяла тема. Според теб, дали е реалност или мит за шараните, че излизат по-големи на есента и според тебе защо, ако е вярно, каква е причината? Не е мит, според мен. Има Извинявай, че те прекъсвам. И още един въпрос. Твоята най-голяма риба, спомняш ли си кой сезон я хвана? Като дали лято, есен, пролет? Аз го се фанах на пълнолуние. Значи за мен е един от най-разпространените неверни митове в шаранджийството е, че по пълнолуние няма риболов. Нали? Има нещо такова, хора казват, пълнолуние ли хич не хоря за риба. Нали? Аз имам най-добрите ми риболови, най-добрите ми риби са на пълнолуние. На другия ти въпрос, според мен, връзката е просто такава, че на практика диволовящите шаранджии не са съревноваеми с рибата. Истината е, че ние са съревноваеми с природата. Защото обикновено храната по дивите язовири е повече от рибата, грубо казано. И на рибите не им се налага да правят кой знае какви движения, за да се нахранят. То просто храната им е, деца казва, много често предостата. И това създава големи усложнения за нас. И есенно време, и вярвам, че би било и зимно време, ако успеем да докараме някой път такава популация в България по дивите ни водоеми, че да имаме и зимен риболов, просто храната им естествената намалява.
Забелязал съм, че има моменти в годината, може би седмица, някой път две, но не повече, и не всяка година, когато рибите на диво пошторяват. Значи хващаш риби, които не си подозирала, че има там. Обаче изпуснеш ли ги тия 2 седмици, край. Все едно всичко никога не е имало риба. Разбираш, има нещо Да. в природата, което ги кара тия риби да поштръкляват в един период. И ако не си там, нали, ще пона. А пък може да се настоява цяла година. Според мен това е отговора на този въпрос. Количеството на естествената храна намалява и дори друго наблюдение имам, че топлите зими, като последните 2-3 зими, правят изключително труден летния сезон. Аз не съм никакъв оптимист, нали, за следващото лято, че ще бъде по-силно от това, което мина. Просто това топло време, нали, аз бях на риболов, бях без печка. Виж кое време е, нали, деца, края на... Това време не е сериозно. И в крайна сметка тая естествена храна се остава, тя се натрупва другата година, лятото пак има, нали, нова, там миди, охлюви, каквото едат. И това нещо до такава степен насища рибите, че изобщо няма необходимост да полагат каквито и да усилия. Според тебе, съжалявам, че те прекъсвам. Според тебе вярно ли е? Защото аз лично, нали, доста последно време се интересувам и за за като хранителни навици на шарана, и това как се храни. Според тебе има ли значение, че есенно време шарана, нали, усеща, че есенно време идва зимата и той трябва да си набавя повече храна и повече така хранителни вещества, въглехидрати и мазнини, за да може все едно да прекара зимният сезон, нещо както все едно мечките имат зимен сън и шараните по същия начин? Да, вярвам в това нещо, но според мен това се случва някъде около средата на септември. Там независимо колко е топло според тебе и студено. Обикновено, ако трябва да си вземам отпуска за риболов, бих я взел в средата на септември или първата седмица на септември. Там просто октомври месец е малко мит, сигурно, може би останало от миналото. Мисля, че октомврийските риболови са много по-вяли вече на диво, отколкото септемврийските. А за ноември и декември просто нямам думи, нали, там. Да, защото аз забелязвам наистина, дойде ли септември месец, по групи, нали, където присъствам в социалните мрежи, в Facebook, в YouTube клиповете, хората буквално качват огромни риби. Качват риби, които са, нали, някакви колосални, огромни размери, дори и на частните водоеми, както и на диви водоеми. Съм виждал най-големите риби, които съм виждал, които са хванати. Това са сигурно септември-октомври месец. И затова ми е много интересно дали в действителност хората ловят в това време най-много или просто е някакво съвпадение. Но според мен нали, аз лично каквото си мисля, че просто самата риба усеща, че идва някакво застудяване или самият сезон просто така е настроена и започва да се храни повече. И другото, което е защото нали, от няколко вече година и колко мина и няколко месеца си приготвям сам така протеиновите топчета, това, което е следващия въпрос, нали, за тебе, че бях натикнал на една статия английска статия на DT Bytes, те са пак английска фирма, може да си ги чувал. Имат една много интересна статия за шаранът и неговото хранене и там те много успяват да покрият шаранът през кой месец и сезон, дали пролет, дали есен, лято, самите му макроси в храните, които са, нали, въглехидратите, мазнините и протеина, горе-долу проценти как се храни и на килограм и на собствено тегло. И това, което забелязах, че есенно време самите шарани наблягат повече на въглехидратите и на по-лесно усвоимите храни, отколкото на, да кажем, богати повече на мазнини, на белтъци, които са, нали, по-трудно смилаемите. И някак си все едно не се набляга толкова на топчетата на рибна основа, отколкото тези на млечна. И това е за мен, не съм го пробвал все още, между другото, защото аз топчета, които в момента приготвям, са на рибна основа изцяло, защото работя, нали, с там една-две рецепти, които съм си направил и просто ги тествам предимно. Но ми е много интересно, нали, от тебе да те чуеш, защото имаш, нали, така и курса за топчета, които правиш и ме е интересно да видя дали действително се така и ти
правиш ли си топчета в зависимост от сезона и да кажем есенно време има повече от една съставка, а лятно време има повече, да кажем, на рибно брашно или нещо такова? Да, има някои такива финни неща, но не са чак толкова драстични. Нали? Аз понякога хем се интересувам страшно много от тая област и понякога попадам на статии, където се изумявам от степента на детайли, нали, като се започне вече изчисляват едва ли не все едно на спортен културист диетата, колко 10% ще ги сваля на 7%. За мен малко е прекалено, нали, това. По принцип това, към което аз се стремя да се придържам, е пролетно време, наистина, когато водата е все още студена, гледам да използвам, нали, аромати, които са на алкохолна основа предимно. Отделно млечните протеини се възприемат по-добре. Рибното брашно още не влиза много сериозно, нали, още в пролетния период. През лятото вече започвам да добавям, нали, освен повече мазнини вече, слагам рибно олио, слагам също, вече добавям неща, които етерични масла ползвам. Нали. Това всички тези неща вече през активния сезон, които пък през есента пак почвам да махам, нали, защото маслото не се възприема добре, нали, в студена вода, не може да освободи добре, топчето да освобождава добре сигнали, така че като цяло гледам да спазвам тези основни правила, без да влизам в някакви много големи детайли, но моят фокус е друг по принцип. Значи аз, това с което започнахме разговора е, че действително вярвам, че мястото е ключово. За мен целта е да мога, като поставя едно топче или каквато стръв там искам на това конкретно подбрано от мен място, аз да съм спокоен, че 2 дена няма няма никаква плевелна риба да го изкара това нещо. Защото е много прецизно. Ако аз, например, съм си играл представи си, примерно 250 метра от брега в тихо време да си наместя, нали, валицата, излезе ли вятър, аз не мога да си възпроизведа резултата, разбираш ли? И ако сложат царевица, да кажем, някои колеги питат, царевицата работи по-добре от топчето. Да, вярно е, че работи по-добре, обаче всяка риба ще я избере. Аз не искам от 250 метра да ме изкара платика или каракуда и да не мога да си възпроизведа после мястото. Моят стремеж е да направя такова топче, което при дребните риби да го пропуснат. Ако вече е направено добре, мисля, че още не съм достигнал до този етап, нали, вече и малките шарани да го пропуснат, да остане за големия шаран, защото той ще дойде рано или късно. Въпросът е, че няма какво да го дочака там. Провала на повечето хора в риболова е в това, че просто дребните риби изваждат монтажа им и не могат да дочакат голямата риба. Затова фокуса ми е върху стръв, която да издържи първо достатъчно много на самите природни условия, т.е. 2 дена да не се разпадне или 3 дена да не се разпадне във вода от само себе си. Второ, всички дребни риби да го пропуснат, ако може, и шарана големия шаран да се почувства уверен, т.е. да го приеме като естествена храна. На мен в тая посока са ми усилията, когато работя за топчета. И дори трябва да ти кажа, че не съм далеч от мисълта, че ключа може да бъде дори цвета на топчето, може да бъде дори формата на топчето. Нещо много елементарно може да се окаже. И аз всяка година променям, нали, рецептата и затова, нали, тая рецепта, която има варианти. Първи, втори, трети ще има евентуално, защото всяка година наблюдавам нещо, хрумни ми нещо и искам да го тествам. И като направя новия курс, нали, всички, които са се закупили предходните курсове, нали, имат достъп до тази информация, която ми се е въртяла на мен в главата. Пък всяко ми даде резултат следващата година, пак, нали, но посоката ми е тази. За разлика от, примерно, състезателните топчета, които са много там вече нивото е много по-различно според мен, защото те не се състезават с природата, те не се състезават с рибата, те се състезават с съседа от ляво, с съседа от дясно, с съседа от среща. Техният успех в топчето се дължи на неуспеха или на съседа му, който е забрал да сложи една добавка. Нали? Там е съвсем различно ниво, нали, на топчетата. В никакъв случай не ги подценявам, изключително са. Вероятно са много, много по-високи нива, нали, от това. Но аз ти казах, моята посока на мислене това е да се направя стръв за диво, която да бъде избрана от големия шаран и пропусната от всяка друга дребна риба.
А ти тази рекордната риба, която си хванал на топче ли е хвана или на царевица? Да, на топче беше На и топче. точно тогава и амур фанах на топче, което много рядко ми се случва. Легнало при това, нали? Легнало топче. Към 7 кг беше амура. В един и Да. същ риболов и той беше такъв августки, както ти казах, на пълнолуние. Просто изведнъж стана, сякаш си на частно за 24 часа. На следващия ден вече Аз нямаше такова. също имах един такъв риболов точно на откриването миналата година. Ето на тази кариера, дето ти разправях, бях с един приятел и ние точно мислихме просто да отидем там, защото той в смисъл рибарен, но нали, не е така толкова зарибен, няма много време да ходи. Аз му казах нали, да отидем, ще идем двамата, ще си говорим, нещо си правим мухабет и как сме точно на кариерата. Аз въобще не си мислих, че ще хванем и риба даже. Просто е така малко да си починем и то така се получи, че той хвана 7 шарана, аз хванах 5 шарана, от които нали, най-голямата беше около 5 кг, аз я хванах първата риба и той след това се започна през деня, имахме сигурно над 10 удара. Но проблема беше, че ние даже не бяхме взели, нямахме лодка надуваема, вкарвахме нали, с дистанционно и нямахме лодка, а пред нас бяха водорасли, много големи водорасли бяха пред нас. Въдиците ги бяхме насочили на сигурно на метър и половина-два ги бяхме сложили нагоре, все едно сме на река. И всеки един удар, нали, който ставаше, влизахме с единия, влиза с гъщеризона, линията даже гледаме да я държим по-отгоре и се опитвахме нали, по така прецизния начин да мога да изкараме рибата. Та точно тогава, нали, това се случи, че въобще не съм очаквал, че ще стане нещо такова. И между другото всички риби тогава ни излезнаха на топчета. Обаче не Да. знам дали имаше ефект, защото предварително 2 седмици преди това всеки уикенд захранвах точно, в смисъл имах GPS точки на лодката, които си ги бях служил и изсипвах да кажем около 3-4 кг, да съм изсипал 10 на килограма на двете петна, които ловихме, неговите две въдици, моите две въдици. И не знам дали това оказа голямо влияние. Според мен оказа, защото доста храна бяхме сипали и след това ударите започнаха за няма и едно денонощие, защото ние бяхме точно на откриването. Откриването беше на другия ден, ние бяхме на един ден преди това. И бяхме застъпили и изчакахме през нощта, нали, да стане сутринта към 5 часа, когато новия ден. Нанесохме и няма за 2-3 часа и ударите започнаха. Но беше много... мисъл, осъзнах, че съм прекалил с топчета, когато започнаше от моето петно, изкарах над 6 сома. И те сомовете бяха, да, някакви горе-долу по 40-50 см и всички излизаха на топчетата. Даже започнах и с попъпи да слагам и попъпите почнаха да лапат и беше направо по едно време спрях с топчетата и вкарвах само по няма и една шепа царевица и тотално ги бях изключил. Но близкото петно, което лови този мой приятел, всичките шарани излизаха и само шарани имаше и само на топчета и бяха нали, много хубави. Бяха нещо типа на 2-3-4 кг, такива по-малки шаранчета, но пак за такъв, точно за този водоем аз наистина бях много, Не много се впечатлен. очаква. Въобще не очаквах и то защото всеки разправя там, повече наблягай на царевицата, те риби тук са хранени повече с царевица, топчета, кой ти слага топчета, обаче в действителност аз разбрах, че имат момчета, които доста много години ходят на язовира, те са нали 3-4 човека, но изсипват немалко количество топчета на един така излет и според мен просто самата риба е свикнала и с формата му и с вкуса на топчетата и го харесва. Нали? Защото за мен шаранът няма как шаран на диво да не харесва топчета, просто е въпрос на време той да опита тая храна и да започне да се храни. Защото за мен няма такива дива риба, не яде топчета. Това за мен са пълни измисли. О, да, Вече... абсолютно, абсолютно. Въпросът е да го обърка по някакъв начин с естествена храна. Аз дори не вярвам в това, че рибите трябва да свикнат. Защото не са били един или два случаите, в които отивам на водоем, където нали, никога не съм ловил, не съм слагал нали, топчета и рибата просто го предпочита топчето. Дори пред силиконова царевица, дето се казва, което е нали, малко вероятно. Диви риби, но по някакъв начин, според мен, те просто
го възприемат за естествена храна. И това е голямата сила всъщност на топчетата. Въпросът е да опитат, да, защото ти не знаеш, в смисъл най-често не знаеш какво може да ги стресира рибите. Аз дори, понеже вече споменах, нали, едно от нещата, които тия митови, които не вярвам, нали, действително са митови. Другото нещо, например, което не вярвам е, че шаран е любопитен. Особено дивия шаран за мен е изключително консервативен. Точно обратно на... Аз, например, лично никога в живота си не съм имал див шаран на бяло поп-ап топче. Никой път. Аз съм опитвал страшно много пъти, защото по принцип харесвам този аромат The Source, нали, на Dynamite Bites, който си работи много добре на диво. Той го има в два варианта, кафяво и бяло. С кафялото фащам, с бялото никой път не съм се фащал на една и казвам, добре бе, същия аромат, всичко също, формат също. Това точно, ще един въпрос да ти задам, дали според тебе шарана предпочита, смисъл, дали в тази ситуация, както ти казваш, еднакво кафяво и бяло топче, дали предпочита цвета. Защото аз лично, много хора казват, че шаранът вижда черно-бяло или че не различава цветове, но според мен шарана много се влияе от цветовете. Според мен много зависи какъв цвят му сложиш като стръв и аз лично съм имал успехи само на даден специфичен цвят в ситуации, в които съм пробвал всички други цветове. Защото, примерно, на частени язовири най-често мога, нали, да се стигна до това заключение, защото има просто язовири, на които съм бил частни, които се набляга изцяло на един цвят. Нали, ако вкараш същия аромат, същата захранка, просто може, нали, пак ще имаш удар, но много по-бавно ще стане, отколкото да кажем да вкараш жълт поп-ъп вместо оранжев. И обратното. И аз примерно съм имал говорим за частните язовири, успехи предимно на един цвят, отколкото на друг. А на дивите язовири съм предимно пробвал жълт и оранжев цвят, от които винаги жълтият цвят ми е давал най-добри резултати и стигам до заключението, че просто самият жълт цвят шарана го бърка за царевица или за нещо подобно и затова просто набляга повече на това. Затова, че според мен наистина шарана се зависи от цвета. Независимо. Да, възможно е. Тук са ми слаби наблюденията, защото честно казано не си играя много цветове. Те цветовете обикновено са с поп-апите, пък аз съм от няколко години така съм се отстранил от подходи, които да предизвикат любопитството на шарана и съм се фокусирал върху имитирането на естествената храна, а пък си мисля, че поп-апите са далеч от това нещо, на диво. Не съм привърженик но много често пък снежен човек на диво е добра тактика, просто защото не заради самото поп-ап топче, може би улекотява по някакъв начин самото легнало топче и то не може да потъне много дълбоко в тините там и каквото има, нали, в диво. Но бих избрал оранжев цвят, нали, за такива. Така и правя предимно. Много, между ти не си първият човек. Имал съм, нали, разговори така с двама-трима, които наблягат на дивите язовири. Много често виждам и на колеги, които хващат големи риби на диви язовири, наблягат много на оранжевия цвят. Да. Мисля, не знам дали има нещо така специфично в него, но виждал съм и на Огоста съм виждал, нали, така колеги, които съм си говорил с тях и те казаха, че оранжевият цвят някак си много въздейства на дивите риби там. Категорично, даже съм имал много силни риболови с поп-апче оранжев цвят на фирма, която сега, нали, няма споменавам, защото не е от ниско бюджетна, много ефтина марка, да. пренебрежимо ефтина, обаче оранжево. Да. Докато на други марки, скъпи марки, пак да не ги казваме, нали, скъпи топчета, просто стоят в кофите и мухлясват. Аз лично, ако, нали, трябва да лова с поп-ап, да имам дали на снежен човек или някак, просто да имам презентация с поп-ап топ, че вече от една година въобще не обръщам внимание даже и на фирми и на каквото и да е. За мен това седи просто като цвят. Жълто ли е,
жълто е, няма значение на коя фирма. Ако вече е друго, ако примерно залагам, да кажем, на Рони Рик монтаж, ако е поп-ъп само, там най-вече гледам самата плаваемост на топчето, но пък последните пъти, в които наблягам, нали, на този монтаж, вече започнах така да си правя монтажа, че самото поп-ъп топче го издялквам и вътре слагам дали корк или някаква пяна, за да може колкото да държи, да не пие вода и да не се превърне в легнало топче. И така повечето ми риболови, нали, ако наблягам на този монтаж, въобще не гледам какво топче взимам, само гледам размера да му е така, да е балансиран спрямо куката, спрямо, нали, мекото лово, което съм сложил, да не го вдига преди, нали, много. И това е. Въобще не обръщам внимание. Дори аромата не гледам. За мен не е чак толкова важно. Даже Това. и без аромат да е понякога е по-добре. Да, именно. Има и такива топчета, които са си просто без аромат. Да. Ти, другото ще да те питам, защото повечето диволовящи шаранджи, те не практикуват зикрик монтаж. Предполагам, нали, чувал си за него. На дивите водоеми случва ли се? Защото съм чувал на колеги, които са ловяли на диви водоеми и са имали много хубави успехи, като ловят на зик. Обаче, нали, някои хора не го харесват, други го харесват, но имал ситуации, в които много колеги, нали, на дъното, като не им взимал особено лятно време, са ми споменавали, че са правили много добри риболови на зик и то на хубави риби. Да, не го отричам. По принцип харесва ми като концепция за по-динамичен шаранджийски риболов. Аз винаги съм го приличавал малко като мачов риболов, нали, алтернатива някакси на мачовия риболов в такива условия. Но аз не го практикувам по две причини. Първата е, че обикновено съм сам за риба, а пък ако сложа един повод от, да речем, над 3 метра или 4, който да се издигне, нали, водата до някаква дълбочина, много трудно става кепчосването на рибата, като съм сам. Да. Просто си представяш как всичко ще се... Нали, няма как този дълъг повод, аз къде ще се изтигля, как ще просегна. От технически причини това е едното. И другото, което е там, е много, много финна работа с самата храна. Там за хранката пък прави целият риболов. Как да отделя частици така нагоре, до каква височина да стигнат. То си е интересно по-своему, но не го отричам, но не проявявам интерес. Нали, като се сетя какви борби с риби съм имал съм случаи, в които е имало реална опасност да ме обърне риба във водата с лодка. Нали, и ако си представя, че съм с зикрик, направо ми става смешно. Как изобщо ще стане, нали, 40 минути борба, ме е разкарвала из целия язовир. Не е моето просто. Да, аз също съм на това мнение. На частните водоеми, между другото, аз съм правил много силни риболови на зикрик монтажи, обаче на дивите водоеми въобще даже не съм се и замислял да го пробвам. Това точно поради тази причина. Примерно аз си представям как съм бил на държавния, на кариерата, която си говорихме, с тия водорасли пред мене. Аз имах поне 3 откачания на рибите от зверски напъвания и зверски влизане в водораслите, при положение, че аз ако се играя с зикрик и то е някаква кука, да кажем 8-10 номер, някакъв по-малък размер, за мен просто става невъзможно ваденето и на рибата. И другото, което е, нали, ако имаш и късмета да закачиш и някоя е по-голяма, нали, малко или много рибите на държавните водоеми, те затова са и по-диви риби, те не са видяли кука до сега. Може да реагират по съвсем друг начин и тяхното движение и сила на напън да бъде много по-голямо и много хора неподготвени с по-леки такъми. Даже аз съм чувал за някакви митове, пак и легенди, които фидеристи или някакви пловкари са закачали по-големи риби точно за тази кариера, на които говорим. И въобще става невъзможно да се удържи с такъв повод. Наистина става почти невъзможно да се изкара. Сега по отношение на размера на куката нямам притеснение. Малките куки влизат много добре, се забиват в дивите риби, но дължината на повода е притеснителна. Да. Когато отпреди вирбела вече уловото там, което имаш, стигне до върха на пръчката и още 3 метра напред трябва да по някакъв начин да стигнеш до рибата, ми се струва. Особено при амурите. Значи едно от нещата, което за амурите съм сигурен, че е валидно, е, че тая риба по някакъв начин
създава впечатлението, че се изтощава много бързо. И когато си с лодка, нали, инстинктивно човек посяга, вади, закача. Обикновено така побесняват в точно този момент, че минават през кепа, през мрежата и заминават. Това не мога да си го представя с тия финни монтажчета, нали, на Зикрига, как ще се случи. А ти в твоите ситуации, да кажем, как подхождаш, предпочиташ да по-малки куки или по-големи ли стръвта, как я предпочиташ да бъде в зависимост, нали, от ситуацията, да кажем пролетно или лятно време, ти как подхождаш? По-големи куки или слагаш по-малки куки или слагаш в някаква дадена ситуация или за това мислил ли си? Не, по-скоро не е въпрос на сезони. Аз има места, на които съм забелязал, че рибите обикновено на по-големите държавни водоеми са по-малко предпазливи. Според мен там голямата кука не е риск. Докато на малки баластиери, нали, такива затворени водоемчета, там гледам да не прехвърлям 6 номер, нали, в размера на куките максимум. И там минимална стръв гледам общо взето да съобразявам с това къде се намирам. Така че дори за зимно време, аз сега зимно време, то просто риболова е много вял, нали, тук при нас в България. Трудно могат да се направят някакви изводи, но дори и зимно време не слизам по 6 номер. Да. Общо. Има ли според теб значение самият повод, защото някои казват и някои запомнителни риби слагат флуорокарбони, такива безцветни поводи. Според тебе това оказва ли влияние и на рибите? Да, това влияе със сигурност, особено пролетно време, когато ловим на дълбочини от метър и половина-два, наистина комбирик, примерно, е много силен монтаж в такива ситуации. Категорично да. Там има друг риск обаче, че когато, нали, използваш флуорокарбон, примерно, трябва да съобразиш и куката, защото не всяка кука, извивката на ухото вече играе много важна роля, как ще стои монтажа, може да стане прекалено твърд и практически други са рисковите. Нали. Друг риск, който съм виждал, аз очите си съм допускал, е примерно комбирик, който пускам в тинесто място, уловото потъва, флуорокарбона стърчи и отгоре някакво кунче така. Толкова е неестествено, че трябва да сляпа тая риба, нали, да го вземе това нещо. Така че трябва да се съобразите самите условия. Нали, на чекалисто място, флуорокарбон, на пясъчно такова, да. Но при тиня не е добър вариант. И експеримент, който, нали, да, минал съм и там през него, но мисля, че не си струва усилията, нали, чак до такава степен. Не прави чак такава голяма качествена разлика в броя на ударите, че да понеса негативите на някой твърд флуорокарбон. Ако трябва да избереш любимо място за риболов под водата, какво предпочиташ да има отдолу? Дали да е чекалисто, тиня или къде според тебе бих фанал така голям шаран? Какво предпочиташ? Не мога да го знаеш предварително, да, но места, които бих избрал, обикновено са дупки между тревите. Такива места търся. Стремя се да поставя уловото в тревите, повода да е по-дълъг, да се вижда да е на 20 см някъде от тревите, максимално приближено до тревите. На такива места бих залагал и пак не всички такива места са работещи. Нали, едно ще сработи, 101 няма да сработи. То заради това е цялата тая ревност към местата, нали, което изпитваме диволовящите, защото много често се случва, нали, човек, който застанал на място, той няма шанс да намери мястото, което аз подхранвам и деца каза, работя върху него, обаче като не можеш да се застанеш на брега на мястото, губиш цялото удоволствие. Нали, от цялата възможност от това да се развиеш риболова така, както го виждаш. Но да, това е категорично, зависи да ти кажа, в малките затворени водоеми такъв тип места бих загледал. На големите водоеми там трябва просто мисленето някакси да ескалира в по-голям мащаб. Например, там такива дупки има милион. Нали? Там не мисля, че може и милиарда са, нали, между треви. Това не би ми привлекло внимание. Там търся потопени сгради, остатъци от някакви диги, стари пътища. Нещо, което, както се казва, има един
отличава се от цялостния профил на водоема, нали, Точно. Да. Нещо, което да е специфично, но в мащаб. Мене лично моят подход точно в такива ситуации е точно търся различното. Защото, примерно, в водата, като съм, да кажем, на някакво място, то е почти еднакво. Да кажем, дълбочина 4 метра, всичко е равно и нали, имаш избор дали да сложиш на 40, на 50, на 60 метра, но да кажем, ако видя на сонара, че има някакво, дори най-малката, нали, като някаква бабунка или нещо, което ми прилича на голям камък под водата или нещо като някакво изоставено потънало или дърво или каквото и да, винаги бих предпочел пред, зад дървото, около дървото, отколкото да сложа в нищото, защото според мен шаранът го приема това като някакво убежище, а и най-малкото, което има и много естествена храна покрай тези паднали нали, някакви предмети или дървета и това е много добро място за рибите да кръжат в този район. Най-вече, да. Търсиш ли... Аз, например, когато снимах трилогията там на хората, които знаят, исках да я направя на едно и също място. И на първата серия, където бях направил, всъщност, знаех за наличието на мидено поле на една определена дистанция и знаех, че е там. Обаче нямах успех, нали, в първия риболов. Втория риболов отивам да го правя на същото място, да търся, нали, същото място, обаче не можа да взема място, беше заето, нали, други хора имаше. И те бяха добре ориентирани, ловяха на същото мидено поле. Аз бях на 100 метра от тях в дясно и просто им броях рибите. Просто седях и тя единия вари, другия вари. На практика толкова е важно мястото, нали, до такава степен. Може да си... На брега може си на 7 метра от тях и пак да стоиш да гледаш сир, нали. Да. За мен това е... Ако трябва да ги подреждам по важност, за мен е мястото едно от най-важните. Да, трябва да някак си интуитивно или с опит да разбере човек къде е естествените захранки, къде са мидите, къде са нещата, които шарана ще провери. Дивия шаран ще мине да провери. Той си има определена пътека. Нали? Това беше и примера, който дадах в началото, че две места на метър и половина, едното работи, другото не работи. Просто пътека. Рибата се е свикнала, нали? То и ни при хората сме така сега. Ако някой има огромното желание, нали, да се срещне с мен, ма не знае къде да ме намери и си застане на централната гара в Бургас да чака да мина с колата, аз го правя един път в месеца му остане. Просто пътя ми не е оттам. Никога не минавам оттам. И същото е при рибите. То си има някакъв навик и тя си знае. Отива си така. Неведнъж е имало случаи, в които три варици ми работи само средна. Доближавам ги максимално, няма средна. Да. Нали, една и съща, всичко едно и също. Но да, интересни истории има такива. Подивите просто са... Това е. Супер. Ако искаш, сега можем да направим една... Аз съм като Q&A така с едни бързи въпросчета. Те ще излизат на екрана, ще излизат долу в ляво. Нали, ако не ги виждаш, аз ще ги прочитам. Аз така съм ги направил горе-долу да се виждат. И трябва да избереш едно от двете. Така, кажи ми, виждаш ли първото? Да. Да, блоубек или спинер риг? Спинер... Блоубек. Абсолютно, да. Добре. Това сега е за Рони Рик. Да, Рони Рик или Чот Рик. Рони Рик. Позадоволих съм малко, но между двата Рони Рик е по... Да. Аз лично направо всичко си залагам на Рони Рига по принцип. Много големи успехи имам на него и никога не би го заменил с някакъв друг поп-ап монтаж. Да, поп-ап. Ако трябва... Да, ако трябва да избираш пак един поп-ап цвят, с който да ловиш цял... Да, това го обсъдихме, да, няма нужда да го таковаме. Това е за любимо топче на рибна основа, като ако можеш и твоите да избереш. Нали? Тук няма значение дали са домашни. Риба и люто е чудесна комбинация. Риба и люто просто бих предпочел пред чисто рибна основа. Лично, нали, аз мога да кажа, че моите топчета, които ги правя, са точно на рибна и на люта основа, така че съм напълно съгласен с тебе. Това е едно от нещата, които примерно... Да. Да, кажи. Не, имах предвид, че това е едно от нещата, които... се загубих си мисълта сега. Добре, лято категорично, да. Лято. Добре. Да, риболов, лято е... 25 кг от частен язовир, 15 от държавен.
Да, разбира се, че ще избера рибата, на която съм се трудил повече. Просто Да. заради това. Между другото, това са случайни въпроси. Не знаех дори за рекорда ти, с някакво съвпадение, че е 15-700, така че да. Друг въпрос. Малка или голяма стръв би предпочел? По принцип, малка стръв. Малка. Да, това е едно от нещата, с които нали, не съм абсолютно сигурен, че съм на прав път, но мисля, че и голямата стръв има. Започвам ти първа да работя с големи стръви. Сега, например, за този сезон съм си подготвил 24 мм топчета, но като ги видя само някак си, той един страх в главата, такъв, който не вярвам да е основателен, но все още съм по-склонен към малка стръв. И другото, което аз не вярвам, а е вярно, примерно пред очите ми не веднъж са фащани шарани, не от мен, защото аз не бих се доверил на такова място. Буквално пред краката ни, разбираш, на 3 метра, на диво говорим това. На 3 метра от брега удря дива риба, нали, което аз никога не бих заложил на такова място, но съм присъствал в риболови, където приятел наистина фаща просто паралелно на брега, нали, не непосредствено пред стойките, на 10 метра, нали, в ляво от нас, обаче на 3 метра от брега. Да, между другото, тази риба, за която ти говорих в началото от кариерата, която е извадена, тя е извадена пак така на хвърлена, даже мисля, че беше с хранилка и там множество куки по такъв стар начин, е извадена по същия начин на 5 метра от брега. Да, което за мен беше... И за мен е това нещо, това е друга история, сега няма да разводнявам, защото свещам се от време на време разни истории за това. Да. И това сега е последното. Другото. Дали би предпочел снежен човек или единично топче за стръв? Тук вече зависи. Снежният човек го избирам на големите водоеми, докато единичното топче за баластиери категорично го бих предпочел като цяло. Да, защото пак, нали, от разговори с колеги за така точно за баластриери, за места, които рибите са така на щрек, едва ли не са по-мудни и не са чак толкова, нали, да се хранят по-обилно. Самото единично топче би било по-добрия вариант, защото ти, ако, нали, захранваш и с топчета единични и самата риба, нали, вече е опитала това нещо и не е нещо ново за нея, би била по-склонна да опита единично топче, отколкото ако презентираш снежен човек и тя би се, нали, помислила, че може би има нещо по-странно в него. Поне аз така разсъждавам. Да, вероятно е нещо точно такова, да. Да. Това бяха, нали, така самите нали, въпросчета. Ти, ако имаш, нали, нещо може да добавиш, защото ние сме, нали, към края. Мисля, че доста време си поговорихме. Даже мисля, че... Аз не усещам как времето минава. Сега погледнах чак, че... Да, точно. Реално погледнато, за мен не е проблем, удоволствие. Да, имаме доста така комични истории през годините, но ако трябва да приключваме, ще спрем до тук, пък някой друг път повече. Аз това можех да ти предложа, защото, нали, то се получава много добър разговор и да не стане, нали, твърде дълъг така разговорът. Може да го направим, нали, за по-нататък, за друга част и да коментираме различни теми, защото това сега е, нали, особено е фокусирано върху тебе и затова ти как си нали, проходил с риболова, как подхождаш в някакви места, по-нататък просто може темата да бъде друга и отново да правим, нали, такива. Разбира се, нямам нищо против. Голямо удоволствие. Благодаря много и разбира се, ако искаш... по някакъв начин да сме дали стойност за аудиторията. Да, ако имаш, нали, нещо да добавиш и за твоя канал, нали, да кажем и за другите. Аз и преди малко го, нали, бях показал, нали, пак сега в момента ще го покажа на Петко канала. Той също е много така нашумял в YouTube. Той има много клипове, видеа и предимно е фокусиран върху риболов на диво, така че ако, нали, някой шеранджия види за нашият, нали, разговор, иска, нали, малко да наблегне на риболовът на диво и за някакви методи, за тактики, за каквото и да е, в канала може да се намерят, нали, много неща. И отделно, нали, ти каза, че имаш и курс за приготвяне на протеинови топчета. Аз го бях споделил преди малко, в който съм, нали, всички чуха за успехите ти на топчета, особено на диво, така че със сигурност ще има... Гледам да ги показвам, да може да се документират, нали, нещата, да се виждат от
колегите в клиповете. Сега за първ път, като ми показа канала, всъщност си дадах сметка, че са станали 93 видеа, защото не ги броих. Просто тая, как да ти кажа, може би това, което мога да добавя е самата си мотивация към правенето на самия канал, нали? Защото сигурно някой си е задал, нали, въпроса, добре ли е след като не искате да си популяризирате местата, да кажем, да не ви ходят хора, нали, на риболова, що просто не спреш да снимаш? Да. Това може би е нещо интересно, което така си мислех, че може да се сподели. Аз по принцип имам една много силна лична и една обществена мотивация по отношение, нали, на създаването на канала, които ме движат. Личната е просто самото усещане. Имам нещо като изключително силна мечта след 40 години, ако съм жив и здрав, и ако YouTube продължава да съществува още, нали, просто си представям, че гледам видеята си, които правя в момента и си казвам, Боже, какъв прекрасен живот съм имал. Нали, тая мисъл ме просълзява всеки път. И ми дава сили да продължавам, нали, всеки следващ клип, въпреки че нали, сега не знам дали е момента да говорим, но ние инвестираме много в каналите си, много повече, отколкото може би някои хора си мислят, че получаваме. Да, на практика именно. го правим практически безвъзмезно. Да. И другата ми мотивация е надеждата ми, че ще започнат поне младото поколение, нали, от тебе и по-малки прохождащи рибари да започнат да разберат, че дивите риби по язовирите не са за ядене. Точно. Това е за удоволствие. Ти си там за удоволствие. Ако искаш да ядеш, нали, смисъл риба, има частни водоеми, нали, където да си купиш. Просто не искам тия две неща да се бъркат. Хората да успеят да осъзнаят това, че риболова ни дава много ментално спокойствие, психическо спокойствие, дава ни една причина да си подобряваме здравето най-малкото, като имаме някакси мотивацията да ходим на диво и да ловим. Силно се надявам, че когато хората започнат масово да пускат рибите, да се промени това мислене, нали, колега, аз съм изгорил толкова бензин, нали, за да отида, сега аз тук 2 дена спа при тези тежки условия, ти ще ми кажеш да пусна рибата. Просто съм минал през етап, през който е имало моменти, в които съм давал пари на човек да пусне риба на държавен водоем. Казвам, човек, 20 лева ще дам да я пуснеш тази риба. Тя не е моя, нали? Никога няма да се възползвам аз от нея. Дори на такъв човек си подарих предния комплект варици. Казах му, че ако пусне тази риба дива, ще му дам и 30 си варици, когато дойде време да ги сменям. Сега съм му обещал, че и макарите, които ползвам от началото още на риболовната си практика, ще му ги подаря като дойде време. Просто искам да накарам хората да пускат рибите, защото като имаме малко повече, нали, риби под дивите ни водоеми, ще имаме вече и зимен риболов. Мен най-голямото ми страдание е винаги изпадам в депресия през ноември-декември, като знам, че почват пикниците вече. Да. Знам, че ако имаме риби, ето, нали, следя канали на словаци, на чехи, хората януари месец почват да фащат риби, ние вече, нали, януари месец се сменяме влакната за следващия сезон, защото мъчно ме. Искаме се да поне доколкото можем хора да променим. Един човек да почне да пуска заради моя канал, съм си свършил работата. Да, точно. Това е и моята цел. Надявам се повече хора да видят и този клип, и твоя канал, и, нали, моя, където, нали, вече практикуването на риболов на шаран да не бъде с това старо мислене, в което рибите да се взимат, да се убиват, а точно обратното, нали, да се третират като наистина животни, които ги хващаме, наистина ги хващаме, но все пак ние ги хващаме за това да бъдат видени, третирани и отново да се пуснат във водата. Така че мисля, че това е най-важното. Мерси, Петко, много за всичко, за разговора, за всичко, нали, дето си прекарахме много добре. И така, надявам се някой ден аз да дойда покрай Бургас да ме разведеш там от някой язовир и да направим един риболов заедно. Случи със сигурност. Благодаря. Много добри пожелания за канала. Успех. Мерси, Петко. И на теб успех. Хайде. Чао. Ами това беше Петко. Надявам се клипът да ви е харесал. Скоро очаквайте още
така срещи с други шаранджии, които ще наблегнем повече на риболовът на шаран. И така, до нови срещи!